така танцуват. Ритъм. Много са хубави тия панталки. И са удобни, че са високи. Да, като бутуши. Да. Бреско, я покажи на тати как играете. Да играете с тати Иди си еласи. Айде, ще ходи още. Иди си еласи. Балона се спука. Айде. Набери се. Махай, не така. Балона се надува, надува, надува. Айде, играйте. Внимавайте, момчета, ще стане на парчета. Пук! Пук значи да седне на земята. Ох, ставай. Ма ти го умори твоя татко, се на краката му стъпваш. Опа, ставай. Ставай, че стинките дебне. Ма така ли се става? Я се набери. Абе ти нямаш ли мърско ли бе? На мускул, я така. Играем се. Я излезте на балкона, вижте какво става там, нещо бръмчи, а? Пак така ли? Фил да свърши. Каква тая игра сега? Един мъж се нафила в малкото часа.